Чува се и се вижда чудесно. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлива, че тази вечер ще имам възможност да ви представя продукти, които са без аналог в света и бизнес, който е без аналог в света. Как да създадем бизнес чрез технология на удължаване на живота. Всеки, който познава нашата компания, знае, че ние не произвеждаме продукти, ние създаваме технологии, които ги няма в света и ние сме първите, единствените и това ни дава изключително добро преимущество и за бизнеса. Нека първо да ви се представя. Аз се казвам Гюлнасе Шерефова Дикмешев-Кедова и съм от Варна и съм амбасадор на компания Вертера и съм топ лидер в компанията. Мога да кажа, че съм най-добрият лидер в Европа след моя спонсор в ранг червен брилянт 4 карата. Знам, че това нищо не ви говори на вас, но ако решите да правите бизнес, ще видите, че всеки може да достигне до този ранг, ако има постоянство, упорство, ясен фокус и твърдо решение, че ще прави този бизнес. Вече повече от 6 години се занимавам с този бизнес. Когато чух за първи път за Вертера, нямах интерес към бизнеса, нямах интерес и към продукта, защото казах, всички така говорят за своите продукти, всички си хвалят продуктите, а реално аз до сега не съм получила резултати, които ми споделят на презентациите. И не исках да правя бизнес, но все пак дадах шанс на продуктите, защото Нели Петрова ми сподели много силни резултати със себе си и си казах, окей, ще дам шанс и на тези продукти да заработят за мен и моето семейство. И за наше щастие, наистина продуктите заработиха за нас. И в продължение на 7 месеца аз не исках да правя бизнес, въпреки че виждах, че продуктите са перфектни и помагат абсолютно на всички хора да имат повече енергия, повече тонус, да бъдат по-здрави, по-щастливи. И след 7 месеца, когато присъствах на едно събитие в София с присъствието на нашия президент Анатолий Хитров, всички, които го познават, знаят неговата харизма и реално станах част или реших да правя бизнеса на фул тайм, когато се запознах с президента на компанията и така от март 2018 година го правя този бизнес. Само с това се занимавам. Аз съм човек, който обича да се фокусира на едно място и да дълбае дълбоко. Не съм от тези, които правят много неща едновременно. Имах бизнес, който беше успешен, печелих доста добри пари, то в долари, но казах, стартирам с този бизнес на фул тайм и си затворих бизнеса. И така много бързо дойдоха резултатите. Защо дойдоха толкова бързо резултатите? Защото продуктът е хубав, защото продуктът е без аналог в света, защото бизнес модела също е без аналог в света. И когато имаш такъв бизнес в ръцете и си активен и действаш, резултатите просто идват. Затова слушайте внимателно, за да усетите дали това е вашия бизнес и дали ви допада, защото ако ви допада, не чакайте 7 месеца като мен, извинете, ами просто предприемете действия веднага, защото пазара все още е празен, пазара чака нас, за да се активираме и да запознаем максимално повече хора с тази възможност. Целта на презентацията е да ви запознаем с възможността да стартирате саморегулиращите механизми на организма по начина, по който е заложен от самата природа. Тоест, ние не правим нищо различно от това да дадем храна на нашия организъм и той да се самовъзстанови. Също ще ви покажем готов продукт, който е придобил популярност в повече от 52 страни в света и възстановява здравето на стотици хиляди хора. Тоест, възстановява баланса в нашия организъм. Също ще ви покажем модел,
който да ви позволи да достигнете доход над 1000 лева още от самия старт. Зависи вече от вашия ритъм на работа. Може от самия старт да ги спечелите, може и след 2 месеца, след 3 месеца, след 6 месеца. Всичко зависи от вашата активност. И ако видите полза за себе си, да ви дадем готова стратегия ще ви дадем готова стратегия за вашето развитие. Ще си поговорим за Вертера. Това е всъщност нашия продукт. Това е хранене с водорасли, който поддържа нашата хомеостаза и ни дава здраве, красота и дълголетие. Целта на нашия президент Анатолий Хитров е 5 поколения да живеят заедно. Т.е. с продуктите на Вертера да се удължи живота на нашите баби, дядовци, така че в едно семейство 5 поколения да се общуват и да бъдат здрави. И не само да бъдат живи, но да бъдат здрави. Защото медицината, знаете, че последните години изключително много се развива, но за съжаление все повече болни хора има и удължаването на живота не е здраве, а просто съществуване. Докато тук говорим за удължаване на живота, но и подобряване качеството на живот. Какво правят нашите продукти? Какво прави Вертера? Вертера активира, поддържа нашата хомеостаза, а хомеостазата това са нашите вътрешни, баланса на нашите вътрешни системи, така че тялото да функционира правилно и всичко да е в баланс. Когато всичките ни системи са в баланс, тогава се радваме на пълно здраве. Когато се наруши баланса в нашия организъм, тогава започват хроничните проблеми, напълняване, дискомфорт, колебание на нашето кръвно налягане и изобщо всички неразположения, които понякога ние си казваме, ама той е от възрастта. Повярвайте ми, не е от възрастта. Вие можете да бъдете и на 70, и на 80, и на 90 години пълни с енергия и организма ви да функционира като на млад човек. Тоест, този механизъм го има в нашия организъм, ние само трябва да го съхраним, но понеже околната среда е изключително агресивна и за това трупаме изключително много токсини, трупаме много дефицити от микро и макроелементи и така се нарушава нашия баланс. Тоест, системата хомеостаза спира да поддържа нашия организъм и за това бъдещето са хомеофудовете. Тоест, бъдещето това е храната за поддържане на нашата хомеостаза. Когато ние поддържаме нашата хомеостаза в баланс, ние сме здрави. И системата на хомеостазата реално знае най-добре къде са нашите проблеми. Много по-добре от специалист ние всъщност можем да чрез хомеостазата да разберем къде са нашите проблеми. Тялото ни е перфектна машина, която дава сигнали, когато имаме здравословен проблем. Но понеже стреса е изключително голям, динамиката е изключително голяма и ние пропускаме да чуем сигналите в нашето тяло. Сигналите какви могат да бъдат? Хронична умора, безпричинно напълняване, нямане на енергия, проблеми с кожата, различни болешки в тялото. Всичко това са сигнали, които тялото ни подсказва, че баланса се нарушава, предприеми действия, но, както казах, динамиката в нашето ежедневие всъщност и задачите, които имаме, когато сме фокусирани в тях, забравяме да чуем нашето тяло. И затова с продуктите на Вертера ние реално храним нашата хомеостаза и поддържаме баланса в нашия организъм. Когато ние поддържаме този баланс, ние се чувстваме здрави и енергични в топ форма и на 50, и на 60, и на 70 години. Последните години, понеже околната среда, водата, храната, всичко е замърсено,
много млади хора страдат от проблемите на възрастните хора. Млади хора на 25-30 години с високо кръвност, диабет, с проблеми с сърцето, хронична умора. Всичко това е присъщо на възрастни хора, а за съжаление се случва при млади хора точно за това, че балансът е нарушен. Продуктите на Вертера възстановяват баланса в нашия организъм и ние се чувстваме пълноценни и здрави. Никой няма да се погрижи за нашето здраве по-добре от собствения организъм. Природата му е дала всичко необходимо, за да сме здрави, щастливи, но просто, както казах, трябва да го слушаме и когато има сигнали, да реагираме. Всички наши продукти са на основата на ламинарията. Това е вид кафяво водорасло, което расте в студени северни морета. Достига до над 30 метра едно листо. Обикновено е около 10 на 15 метра, но някои листа достигат и до 30 метра от корена до края на листото. Това е едно растение, дадено ни от природата, което, както казах, расте в студени морета и 10 милиона години съществува под водата. Доказано е, че клетката на ламинарията и нашата кръвна плазма са едно към едно като химичен състав. Тоест, всичко, което се съдържа в ламинарията, като микро-макроелементи, витамини, аминокиселини, абсолютно всичко се съдържа и в нашата кръвна плазма, като изключим хлорофила, т.е. зеления цвят, който дава на водораслите. Т.е. ние получаваме един естествен продукт от природата, който задоволява абсолютно всички наши нужди. 140 полезни вещества, включително органичен йод. Органичният йод е изключително ценен елемент за поддържане на нашето тяло. За съжаление, вече в природата почти няма органичен йод в количества, в които са необходими за поддържане на нашия организъм. Затова в кафевите водорасли, единствено в кафевите водорасли, има в предостатъчно количество, за да задоволи нашите нужди. Освен 140 полезни вещества, витамини, микро-макроелементи, омега-3, омега-6, наситни, ненаситни масни киселини, ламинарията съдържа и алгинати. Алгинатите са изключително мощен сорбент, който извежда всички токсини от нашето тяло. Тежки метали, радиация също. Единственото растение в света, което извежда радиацията от нашето тяло, това е ламинарията и това е доказано още през 1971 година и по време на Чернобил професор Корзун, тогава млад учен, е събрал деца от най-засегнатите райони от Чернобил и им е давал ламинария, за да може да ги изчисти от радиацията и така спасяват над 10 000 деца в тези райони, където са били изключително много засегнати. Също, освен че не чисти организма, освен че не дава 140 полезни вещества, ламинарията съдържа фукоидан, който стимулира нашето тяло да произвежда повече стволови клетки и по този начин се активира регенерацията на клетките. Съществуват много растения, които могат да ни направят детокс. Съществуват много растения, които са богати на полезни вещества. Но единствено в ламинарията имаме 3 в 1, т.е. детокс, сериозен детокс на организма, захранване с 140 полезни вещества и активиране на регенерацията на клетките. И другото, което е съществено, че усвоемостта е над 90%. Това е едно богатство, което го има в природата и е диво растяща ламинария, и ние получаваме абсолютно всичко, от което има нужда нашия организъм. Какво обаче е специфично при ламинарията? Специфичното при ламинарията е твърдата клетъчна обвивка.
понеже ние нямаме ензим, който да разгради тази твърда клетъчна обвивка, и ако ние ядем ламинария в естествен вид под формата на салата, ние ще усвоим не повече от 5 до 15% от полезните вещества на ламинарията, защото всичко ценно е вътре в клетката. Тоест тази твърда клетъчна обвивка е като един защитен щит на ламинарията, и ако ние поставим листото ламинария в радиоактивна среда, тази твърда клетъчна обвивка не позволява да влезе вътре радиоактивния елемент. Това е всъщност защитният щит на ламинарията, и ако срещнете по биомагазини, по различни други магазини ламинария в суха форма, също имайте в предвид, че усвоемостта на сухата форма е от 5 до 15% най-много. Защото ценността на ламинарията е вътре в клетката, а компания Вертера има специална технология, с която разгражда, разбива тази твърда клетъчна обвивка и се достига до ценното, което се съдържа в ламинарията, и за това нашите продукти са в гел форма. Усвоемостта на гел формата с всички богатства на ламинарията е над 93 до 99,9%. Но август месец миналата година вече имаме и лиофилизатна форма на гела. Какво значи това? Гела при специална технология, вакуум технология, се изтегля водата от самия гел и праха се пълни в капсула. Тоест, нашите капсули не са сушена форма на ламинария, където споменах, че усвоемостта е до 15%, а нашите капсули са лиофилизатна форма на гела, където усвоемостта е над 93 до 99%. Технологията е наша, патентована е тази технология за разбиване на твърдата клетъчна обвивка на ламинарията и за достигане до клетката. Това се прави без химична, без термична обработка, с ударна сила на водата се довежда ламинарията до вид, в който да имаме максимална усвояемост, и така се получава и гел формата на нашите продукти. Също предимството на нашата компания е, че имаме собствена производствена база, собствен завод, където се произвеждат продуктите. Това е в Твер, на 250 км от Москва, и миналата година, август месец, стартира втория завод на компанията, който е 5 пъти по-голям от настоящия. А настоящия завод обслужва цяла Русия и републики, обслужва Европа, Турция, Македония, Сърбия, Мексико, Израел. А представете си, в момента се строи нов завод, който до година ще бъде открит, 5 пъти по-голям капацитет има. Тоест компанията дава голяма заявка, че ще снабдява продукти в целия свят, и това дали ще бъдем ние, хората, които ще разпространяват тези продукти, зависи изцяло от нас. Така или иначе тези продукти ще достигнат до целия свят. Но ако минат през нас, ние можем да генерираме огромни доходи от това, че споделяме тази възможност. Също нашата ламинария е диворастяща ламинария и ние имаме източник на суровина. Компанията има сключени аренди за 50 години напред за добив на ламинарията. И така всъщност имаме суровина, имаме производство, имаме научно-изследователски център, имаме завод, който опакова продуктите, имаме абсолютно всичко. Тоест при нас цикъла е затворен, от нас се иска само да споделяме за ползите на ламинарията, и понякога нашия президент Анатолий Хитлотров се шегува и казва: ако можеше ламинарията да говори, аз нямаше да имам нужда от вас.
Затова ние сме хората, които трябва да говорим, за да разкажем за ползите от от това растение и вече човека, когато го пробва и види своите резултати, той вече става вече наш клиент, защото усеща разликата преди ламинария и след, как има повече енергия, по-добър фокус, по-добра концентрация, по-жизнене, нищо не го боли и това всъщност му дава мотивацията да продължи и най-вече да споделя за продуктите. А суровината е от 100% екологичен район. Това е Бяло море на 150 км от Северния полярен кръг и един от най-чистите райони. Там няма живот, там няма транспорт, там няма движение. Реално всичко е абсолютно диво и натурално. Ако ви е интересно откъде идват водораслите, можете да поискате едно филмче за соловки, което е 10-минутно, да видите откъде идват водораслите, как се берат и какви ползи дават. Много интересно филмчето, горещо ви го препоръчвам за соловки. Продължаваме. Сега ще ви пусна това кратко видео, за да видите как се добива ламинарията. Добива се абсолютно ръчно и единственият поминък на хората, които живеят в този район, са всъщност водораслите. Виждате във филмчето наистина това, което ви казах, твърдата обвивка на ламинарията. То е толкова твърдо и плътно, като вътрешната част на гума от автомобил и наистина е много трудно да се скъса даже. Напред. Продуктовата гама на Вертера непрекъснато се увеличава. Както казах в самото начало, нашия президент създава технологии и тези технологии наистина са единствените и нямат такива продукти на пазара. И когато ти си единствен, реално това ти създава изключително много предимства, когато предлагаш продуктите. Имаме гел форма продукти, имаме пауч пакети, суха форма, лиофилизати, сашета и асортимента е изключително голям и дава, както казах, истинско здраве за нашия организъм. Но нека да започнем от историята на Вертера. Това е фундаменталната технология. Тоест през 2005 година започва производството на Вертера и първите 10 години се е предлагало само базовия гел, този, който е Вертера гел. Това е 100% ламинария. И в последствие се предлага Форте, където има освен ламинария, още един вид кафяво водорасло фукус и също вкусена формула на Форте с чери и с касис. И артропласта е изключително добър продукт за хора, които имат ставни проблеми, хора, които имат проблеми с венците и с челюстта. Това е продукт, който помага за всички хора, които имат проблеми с коленете, с гърба, кръста, дискови херни и така нататък. Но изключително много помогнахме да си подобрят всъщност скелета и структурата с артропласта. Това са продуктите, които ние в България стартирахме с тях и абсолютно всички резултати при нас в самото начало дойдоха от тези базови продукти, но понеже компанията непрекъснато се развива и, както казах, създава нови технологии,
Следващата технология е Промакс технологията, където има по-голямо количество йод от тези базови продукти и са изключително добри. Аз лично много харесвам Промакс серията за маски за лице, маски за тяло, маска за коса. Просто кожата става изключително добра, когато ползваме ProMax серията. Базовия гел също може да се ползва, но ProMax е така малко по-мазничко, по-хидратиращо, изключително добре действа. И третата технология, това е плазма технологията. При плазма технологията, при първата технология да обясня, при първата технология разбиването на твърдата клетъчна обвивка става с ударна сила на водата. При втората технология това, което е твърдата ципа, твърдата повърхност на клетката се разбива на още по-финни частици, така излизат още повече полезни вещества, а при плазма технологията се използва ензимна ферментация на водораслите, така че се използва 100% от качествата на водораслите и така, освен 140 полезни вещества, там излиза и една съставка, която се казва янтарна киселина и също елфокоза. Елфокозата се съдържа само единствено като елемент в майчината кърма. Никъде другаде в промишлеността, в хранителната, фармацията няма елфокоза. Тоест, елфокозата се съдържа в вертера, плазма технологията и в майчината кърма. И това пак показва, че наистина клетката на ламинарията е идентична с нашата кръвна плазма и затова усвоемостта е над 93,5 и 99%. Плазма технологията се усвоява 99,9%, т.е. няма абсолютно никакви излишъци, които да товарят нашия организъм. Какви са преимуществата на продуктите на Вертера? Първо, че продуктите е жив продукт, такъв какъвто е създаден от природата. Второ, усвоемостта е много голяма и много бързи резултати дава за стомашно-чревния тракт, защото веднага започва да чисти нашите черва, изхвърля всички шлаки, токсини, тежки метали, радиация и когато нашите черва са изчистени, ни се подсилва и имунната система и оттам всъщност ставаме по-здрави, по-енергични. Познат продукт на организма, казах ви защо, и с продуктите на Вертера ние правим ежедневен детокс. Едно време нашите родители, баби са правили 2 пъти годината пости и наистина това ги е държало да живеят дълги години качествен живот. Но сега вече и храните, и въздуха, и водата, всичко е замърсено и ние вкарваме изключително много токсини в нашия организъм и ние имаме нужда от ежедневен детокс. Не ни е достатъчно 2 пъти в годината да си правим детокс. Затова с продукти на Вертера ние получаваме ежедневен детокс и така всъщност, когато ни е изчистен организма, ние и максимално усвояваме полезните вещества на всичко, което ядем и консумираме. Също покрива нуждите на йод в организма. Ние живеем в район от дефицит на йод. Вече моретата, почвите нямат достатъчно количество йод, за да задоволят нашите нужди, докато тук получаваме йод в предостатъчно количество, за да не задоволи нашите нужди. Йода по принцип не е нужен само за нашата щитовидна жлеза. 20% от йода отива в нашата щитовидна жлеза. Останалите 80% отиват в мозъка, нервната система и в различни обменни процеси, които се осъществяват. И дефицита на йод довежда до проблеми с репродуктивността на младите двойки, не могат да имат деца. И когато се набавят дефицита на йод, реално става зачеването. При децата стават хиперактивни, когато имат дефицит на йод.
Също при децата, които трудно проговарят или имат някакво изоставяне в движението, също това е следствие на дефицит на йод. Когато започнат да ядат продукти с достатъчно количество органичен йод, наблягам на органичен йод, те започват да комуникират, да говорят, концентрацията им се увеличава. Деца, които са имали ниски оценки в училище, започвайки да ядат вертера, си повишават оценките, защото паметта и фокуса им се подобрява. При възрастните хора, ако имат дефицит на йод, изпадат в депресии, Алцхаймер, деменция. Всичко това е свързано с дефицит на йод. Също рак на млечната жлеза, рак на простатата при мъжете също е следствие на дефицит на йод. Затова йода е изключително полезен елемент, който ни е нужен, ежедневно ни е нужен. Защото когато пипаме, да речем, найлон, йода се изчерпва от нас. Когато стъпваме боси на паркет, изкуствен паркет, ламинат, също йода се изчерпва от нас. Когато се къпим с вода, която има флор, хлор, също се изчерпва йода. Затова ние имаме нужда от ежедневна допълване на дефицита на йод. А синтетичният йод, ако малка доза превишим, е изключително токсичен и можем даже и да се доведе до смърт. Затова е много важно, когато ползваме йод, да знаем дали е синтетичен или органичен. Докато при вертера е органичен и няма никаква опасност от предозиране. Ние го поемаме, той си влиза, върши си работата и излишното количество излиза. Така е с всички всъщност микро и макроелементи, които се съдържат във вертера. Те не се натрупват в нашия организъм. Няма опасност от предозиране, защото хранителните добавки и лекарствата, ако ние прекалим с тях, ние получаваме предозиране и когато има в излишък определени микро и макроелементи, това също е проблем. Проблем е когато има дефицит, проблема е когато има излишък. Докато при продуктите на вертера те се водят лечебно-диетична храна и няма опасност от предозиране. И една кутия да изедем днес, няма да се предозирате, абсолютно е гарантирано. Удобен за употреба, особено леофилизатите и паучовете са изключително удобни. Ето това е пауч, детско пюренце и една опаковка си е една доза за деня и достъпна цена около 4 лева струва нашето здраве. Да поддържаме нашето здраве. За 4 лева получаваме ежедневен детокс, получаваме всички микро и макроелементи, пробиотици, калций, магнезий, омега-3, омега-6, желязо, кютен, всичко, което се сетите, абсолютно всичко, от което има нужда организма, реално го получава и 4 лева струва нашето здраве. Затова помислете си за 4 лева колко боклуци си купуваме, даже и за повече от 4 лева, колко боклуци си купуваме, които разрушават нашето здраве. А тук само за 4 лева ние получаваме абсолютно всичко. Преди да започна вертера, ползвах B12, защото съм вегетарианец и имах дефицит на B12. Ползвах омега-3, ползвах също калций и магнези, ползвах пробиотици, от време на време ползвах и мултивитамини и макроелементи и всичко това ми струваше много повече от 4 лева на ден. Затова тук в един продукт вие получавате всичко, от което имате нужда. Ето е детската храна. Това е първата в света детска храна с органичен йод. И в едно пакетче детето получава 140 витамини и минерали, полезни полизахариди, омега-3, омега-6, органичен йод също. Знаете, че децата, когато тръгнат на ясла, на градина, на училище, се разболяват много често. Защо? Защото имунната им система се развива до 12 годишна възраст и по този начин, тръгвайки на ясла на градина, те имат слаба имунна система и всеки вирус всъщност влиза в тях и се развива. Дали ще е бронхит, дали ще са гнойни ангини или висока температура.
Затова, когато ги подсилим с Smart Start, а те ги харесват Smart Start-четата, когато ги подсилим, даже и вируса да влезе в тях, лека хрема, лека кашличка, просто не се развива надолу и за 2-3 дена децата са вече здрави и могат да ходят пак на градина и на ясла. Всички, които имат деца, знаят, когато вируса се развие, отива 20 дена лечение и то с антибиотици. И тези малки същества още това нежно тяло го тъпчем с химия, която остава в тях и после създава проблеми и се разболяват много по-често. Ако искате да опитате продукти, най-добрият начин да опитате продуктите е да станете, да се регистрирате в сайта. Всеки има право на безплатна регистрация в сайта и при регистрацията си получава 30% отстъпка и понеже компанията непрекъснато предлага някакви акции и може да се възползва от самата регистрация безплатна, може да се възползва от всички акции, които предлага компанията. Ето тези два комплекта, детокс и имуно, можете да си ги вземете само с първа поръчка, след това изчезват от каталога ви, но в момента има изключително много акции. Лично на мен ми е любим комплекта имуно. Имунокомплекта съдържа 4 опаковки от един сенсейшън и 3 леофилизата и е с 50% намален. Затова може да се възползвате за 120 евро да си купите продукти, чиято стойност е 240 евро. Има и други комплекти, които може да ги разгледате и с помощта на човека, който ви е поканил тази вечер, да се консултирате с него, за да направите най-добрата поръчка за вас, така че да получите веднага своите резултати. Това са, както казах, лечебно-диетична храна и могат да се ползват непрекъснато и при нас резултатите много бързо идват. Един месец, ако ползвате продуктите дисциплинирано, вие ще усетите повече енергия, повече тонус, по-фокусирани, по-паметливи, по-жизнени. Някои го усещат още първата седмица, вече зависи от вашия организъм, от вашите сензитивни качества, дали чувате организма си, но имаме изключително много и бързи резултати от хора, които ползват нашите продукти. И когато продуктът е хубав, когато продуктът е без аналог в света, когато този продукт няма откъде другаде да го купят, а само ние предлагаме ламинария във вид, в който усвоемостта е над 90%, 140 полезни вещества и защо всичко, от което имаме нужда организма, ние го получаваме от тук. И тогава много лесно се прави бизнес. Защото всички MLM компании предлагат калций и магнезий, предлагат цинк, предлагат кютен, предлагат микро и макроелементи, различни монокомпоненти. И Авертера единствено предлага всичко на едно място. С един продукт ти задоволяваш всички наши нужди. И когато нямаш конкуренция, наистина е лесно да градиш бизнес, а продуктите са необходими абсолютно за всички хора. От току-що родено бебенце, бременни жени, кърмачки, малки деца, големи деца, възрастни, абсолютно спортисти, вегетарианци, абсолютно за всички хора. Компанията има сертификат за веган, за хора, които са вегани. Има също сертификат кашер и халял. Изобщо спазва всички норми за хранене за различните страни, като дава заявка да влезе абсолютно в целия свят. Кой е нашия клиент? Ами целият свят са нашите клиенти, защото, както казах, продукта е нужен за всички нас, защото органичен йод няма абсолютно никъде
И с една лъжица сутрин и вечер ние профилактично си набавяме всичко, от което имаме нужда. Но ако вие имате някакви дискомфорти, някакви изразени здравословни проблеми, тогава трябва да консумирате 2 лъжици сутрин и вечер или 2 капсули сутрин и вечер, за да може да се насити организма от дефицитите, които сте натрупали. И наистина този продукт дава по-добро качество на живот. По-здрави, по-усмихнати и по-щастливи стават хората. И колко ни е простичък бизнеса. Ние не продаваме нищо. Ние препоръчваме продуктите на Вертера. По-скоро ние даваме информация на хората за ползите от кафевите водорасли, за продуктите на Вертера. И когато ги препоръчаме и те кажат, окей, искам, ние им даваме нашия линк и те се регистрират в сайта и ползват продуктите на преференциални ниски цени. Тоест, дали си току-що регистриран клиент или си топ лидер, цената е абсолютно еднаква. Тоест, всички имат равен шанс за получаване на продуктите на максимално ниска цена, за да може да задоволят всички свои нужди на цялото семейство. И когато даваме тази информация на хората около нас и те се регистрират с нашия линк, ние започваме да градим мрежа. Защото ние ако познаваме 100 човека, 1000 човека, ние не можем да познаваме 100 000 човека. Но благодарение на системата на работа, ние можем да изградим екип от 10 000, от 100 000, от 1 милион човека. Това става от уста на уста, от хора в хора, за това, че ние не знаем кого познаваме или не, по-скоро ние не знаем нашите познати кого познават и така може да достигнем до целия свят. Тоест с нашия реферален линк ние можем да регистрираме хора от Европа, хора от Мексико, хора от Турция, хора абсолютно от всяка част на света и да достигнат всъщност тези продукти навсякъде. Имаме 7 клинични изпитания. Може би сме единствената MLM компания. Мога да кажа, че сме единствената в България. За другите страни не мога да го гарантирам, която има 7 клинични изпитания. Няма друга компания, която да има клинични изпитания със своите продукти. Имаме естествено сертификати в Европа, в Турция, Мексико, Китай, Русия, Сърбия, Република Македония, абсолютно навсякъде. Ето ги сертификатите веган, халял и кашер. И ние предлагаме широка гама от клетъчна храна, която прави ежедневен детокс, изчистване на организма и самовъзстановяване на нашия организъм. И това са продукти, които са подходящи абсолютно за цялото семейство. Компанията ни предлага изключително много инструменти, с които ние да си набавим информацията и тази информация да ни помогне всъщност да се развиваме. Vertera Global, това е сайт на различни езици. Vertera Business, това е една възможност, разпространявайки нашия линк от Vertera Business, този линк да достигне до максимално повече хора и тези хора да се запознаят с как да започнат бизнес с екопродукти, т.е. с гласа на Нели Петрова, те чуват презентацията за 30 минути и ако това ги грабне, те се регистрират в сайта и получават възможност да градят и бизнес. Имаме Вертера университет, където има запис на абсолютно всички наши доктори, които са ни правили обучение и то на български език. Имаме си чат-бот, който е на различни езици. Там също има много информация. Онлайн всеки получава своя собствен онлайн магазин и рекламирайки своя собствен онлайн магазин, вие генерирате всъщност доходи от това, че хората се регистрират и пазаруват от вас надолу. Също компанията ни предлага и различни други инструменти, като онлайн маратони за детокс и отслабване. Ето в момента върви един такъв онлайн маратон за детокс и отслабване, който се води от доктор Феченко и
Спортният треньор е вице-шампион по културизъм, една много приятна дама, която дава много готини, леки упражнения, с които да поддържаме нашия тонус. Това е първия поток, в момента тече. Всеки, който иска да се възползва от специалист, който да го води за правилно хранене, за движения и изобщо консултация как да се изчисти организма и как да се поддържа здрав, може да се включи във втория поток, който ще стартира април месец. Всеки, който от 17 до 31 август направи поръчка за 20 точки или това са 120 евро, автоматично влиза, получава право да влезе във втория поток за маратона. А всеки, който направи 40 точки, получава VIP участие в маратона с лична консултация от доктор Феченко. И много се струва за това. Възползвайте се от тази възможност. Безплатен е маратона, само се изисква да направите поръчка, за да може да има какво да ядете по време на маратона. Също всеки, който изпълни определени условия, получаваме и безплатни обучения от Top Call, човек, които ни обучават как да правим бизнес, как да сме успешни, как да се позиционираме на пазара. Изобщо имаме изключително много инструменти, с които можем да си развием бизнеса. Преимуществата на партньорската програма на Вертера. Първо, компанията е изключително динамично развиваща се и предлага високотехнологичен продукт. Също имаме готова система за обучение и онлайн рекрутинг или онлайн привличане на нови хора. В бизнеса няма възрастови ограничения, не се изисква опит, знания, професия, диплома, стаж и така нататък. Аз по образование съм инженер и когато завърших своето образование, ме питаха какъв стаж имам, какъв опит имам, как да имаш стаж и опит, като току-що си завършил и когато нямаш и връзки, никъде не бях желана на работа и може би това е най-голямото добро, което ми се случи в този живот, да не ме вземат на работа като инженер, за да се развивам в собствен бизнес и MLM компания. От 96-та година аз съм се влюбила в MLM компаниите. 15 години бях в една MLM компания и наистина там научих изключително много и постигнах много добри резултати, директорска позиция, много голям екип. И съм изключително благодарна за тази възможност, защото в MLM компанията можеш да имаш неограничени доходи и не си зависим абсолютно от никой. Единствено си зависим от себе си, от своята дисциплина и от своето силно желание за успех и развитие. MLM компанията ти дава с минимална инвестиция ти да печелиш хиляди евро, долари на месец. Ако влезете в Business for Home, това е сайт, където публикуват информация за MLM компаниите. Там ще видите, има хора, които печелят по милиони на месец. Това е абсолютно възможно и е реално. Особено нашия продукт, както няма аналог в света, абсолютно е реално всъщност да достигнем до сериозни доходи и така да сме зависими само от себе си, а не всеки месец да чакаме заплата от нашия шеф и не знаем дали другия месец няма да има съкращения или пък бизнеса му, ако не върви, могат да ни съкратят или пък могат да ни заменят с друг човек и така всъщност непрекъснато да се въртим във въртележката, търсене на работа и 8 часа на работа и да се продаваме нашето свободно време на нашия работодател, който преценява, че може да ни плати толкова. Докато тук можеш да работиш и 2 часа на ден, можеш да работиш и 12 часа на ден. Ти определяш колко да работиш, с кого да работиш и колко бързо да достигнеш до големите доходи.
абсолютно е нормално и възможно, защото компанията ни дава непрекъснато някакви обучения, с които ни помага ние да вървим напред. И мога да кажа, че органичното хранене е нова пазарна ниша, която е свободна и тепърва ще все повече хора ще осъзнаят, че чрез храната те могат да се лекуват. Преди хиляди години Хипократ е казал, че храната е нашето лекарство и нашето лекарство е храната. Връщаме се към тези стари неща, но там е истината, защото тази промишленост, която се разви, производство на какви ли не хранителни продукти, пакетирани, всичко това всъщност вреди на нашия организъм. Скоро гледах лекцията на един професор от Оксфорд, как му беше името, изключи в момента, който казва, че промишлеността или промишленото хранене, което имаме в момента, това масово производство на храни, пакетирани храни, бързо хранене, фастфуд и така нататък, са много по-вредни от тютюновите изделия. Затова наистина храната ни разболява. С храната вкарваме изключително много токсини и хората все повече го разбират това нещо и все повече се насочват към органичното хранене и ние можем да им помогнем с продуктите на Вертера да се възстановят своето здраве или да се поддържат своето здраве. И когато помагаме на хората, ние печелим доходи. Имаме 8 бонуса и имаме най-силно възнаграждаващия маркетингов план в Европа. Изключително много бонуси имаме и компанията връща 65% от оборота връща към партньорите си. Защо толкова голям оборот връща към партньорите? Ако не знаете, всички продуктови компании връщат към партньорите между 29 и 35%, докато при нас е 65%. Защо е толкова голям? Защото имаме собствено производство, защото имаме суровина, която ни не струва нищо, защото имаме собствена фабрика за опаковане и всичко ни е в затворен цикъл. И оттам всъщност компанията е преценила, че 35% от оборота са напълно достатъчни за покриване на разходите за производство и за логистика. И за това имаме изключително възнаграждаващ маркетингов план и всяка MLM компания се прави едно и също нещо, но е важно колко ти плащат за времето, което отделяш за тази компания. Тук плащат най-много. А и, както казах, и продукта е без аналог в света. Можете да влезете в Business for Home, това е на сайта, и да видите, че Вертера плаща 65%. Ето има други компании 63, 61, 51. За това документирано е, ако не ми вярвате на мен. Как да стартирате в бизнеса? Може да стартирате като клиент. Аз лично стартирах като клиент, исках да ползвам продуктите, за да видя дали наистина тези продукти работят така, както се говори. Впоследствие реших, че искам да стана партньор и да споделям за ползите от продуктите и да изграждам мрежа. Като клиент вие нямате абсолютно никакви задължения. Регистрирате се в сайта, получавате безплатна регистрация и може да се пазарувате каквото си искате, колкото си искате, абсолютно няма никакво ограничение. Но като партньор вече има условие. Когато направите 20 точки на месец, тогава ви се отваря маркетинговия план, т.е. тогава ви се отваря възможността да печелите доходи. И се изисква всеки месец да поддържаме активност 20 точки, за да можем да печелим бонуси от тези 8 бонуси, за които споделих. А 20 точки това са продукти за 120 евро или това е нашата лична консумация за нашето семейство. Тоест, купувайки продукти за 20 точки, ето в момента, както казах, има акция на имунокомплект
За 120 евро получавате продукти реално за 240 евро. И когато се възползваме от тези акции, ние ги получаваме винаги на ниска цена, а като лидер изискването е 40 точки на месец, за да получавате всички ваши бонуси и да участвате в пътешествията, които компанията предлага. С вашия старт, как може да получите бонус от 1000 лева, да речем, за един или за 2 месеца? Има много хора в екипа, в нашия екип, които още със самия старт, първия месец, изкарват 500 евро. Но ако искате бавно да действате, без да бързате, без да създавате стрес и напрежение, няма проблем и за 2 месеца, няма проблем и за 3 месеца да изкарате 1000 лева на месец и за 6 месеца. Просто това е хубавото на мрежовия маркетинг, че не ви юрка, не ви иска таргет, не ви иска някакви определени обороти на месец. Всичко зависи от вас. Ако искате големи доходи още на самия старт, малко по-интензивно трябва да работите. Тоест, ритъма на работа вие си го определяте. Реално, ако регистрирате 4 човека на месец или 6 човека на месец и помогнете на тези хора също да регистрират 4 човека, вие вече сте и те направят поръчка, разбира се, правят поръчка и се завърта един оборот от поръчки и това ви дава всъщност възможност да печелите доходи. Ние печелим от всеки човек. Всеки човек, който се регистрира с нашия реферален линк, на нас ни носи 40% от точките, които е направил с тази поръчка. Имаме си и този бонус е постоянен. Всеки път хората, които ние сме регистрирали, всеки път, когато пазаруват, ние всъщност печелим от тях. И най-хубавото, че нашия продукт е консуматив. Нашия продукт се яде или пие и свършва бързо. Ядем го един месец, свършва, пак го купуваме, пак го купуваме, пак го купуваме и всеки път, когато хората купуват, всеки път ние печелим всъщност 40% от точките, които правят те. И доходите наистина са неограничени. Зависи от, както казах, от вашия ритъм на работа и от бързината, с която създавате екип, позволява много бързи доходи да се печелят и най-хубавото е, че доходите ние веднага ги виждаме. Тоест, ако привлечете един човек, той се направи поръчка, хоп, веднага до няма и половин час, ние виждаме, че бонусът ни за покана е влязъл. Ако имаме точки за цикли, хоп, виждаме, че цикъл е минало. И така всъщност вие веднага виждате, че системата работи за вас, когато привличате хора. Също компанията въведе клубна система, която лично аз изключително много я харесвам, защото с лекота можеш да влезеш в клуб 120 и клуб 220 и да се възползваш от всички привилегии, които дават влизането ти в клуба. Тоест, как да влезем в клуб 120? Има две условия. Едното условие е ти да имаш личен оборот от 20 точки или това е 120 евро. И второто условие е от първа линия или хора, които ти си регистрирал лично, сборно от тези хора да имаш 120 точки. Тези хора не е нужно всеки месец да са нови хора. Ако ти този месец си регистрирал 6 човека и те са стартирали с 20 точки, ти вече си в клуб 120. Другия месец тези хора пак правят 20 точки, ти пак си в клуб 120. А клуб 220 пак личен оборот 20 точки и от първа линия всъщност да имате 220 точки. Много бързо се надгражда към 220 точки, защото от едни и същи хора ние можем да направим 120 точки. А като регистрираме още хора, реално правим 220 точки и това ни дава много привилегии. Първо, че ни дава допълнително фиксирани бонуси. За клуб 120 фиксирания бонус е 55 евро, за клуб 220 е 110 евро. Да, но вие като направите 120 точки от първа линия, вие печелите и бонус за покана, вие печелите екипен бинарен бонус, вие печелите бонус за
това, че сте в клуба, печелите кешбек също върху личния си оборот и с този кешбек може да го ползвате за продукти с 80% намаление. Участвате всеки месец. Ако сте в клуб 120, участвате в томбола за iPhone 15. Също за тези, които са участници в клуб 220, има и затворени тренинги. Този месец всеки, който влезе в клуб 120, ще получи достъп до затворен тренинг с топ коуч Константин Буше. На 8 април в 11 часа ще е Zoom срещата, като темата ще бъде харизмата на съвременния лидер. Защото знаете, че в мрежовия маркетинг не продукта привлича хората, ние привличаме хората. Първо трябва ние да се продадем, т.е. да ни харесат нас. Когато ни харесат нас, тогава всъщност хората казват: окей, искам да правя бизнес или искам да ползвам продукта, защото твоята енергия ми харесва, твоето излъчване ми харесва и така нататък. Затова тази лекция наистина е много полезна. Харизмата на съвременния лидер. Затова направете нужното да влезете в клуб 220, за да получите достъп до това обучение. Ако не ви е станало ясно, че говоря бързо, попитайте човека, който ви е поканил тази вечер, за да ви разкаже за как да влезете в клубната система, в тези клубове. Условията за сътрудничество. Достъп до интернет, да имате желание за допълнителни или основни доходи и стартовия капитал е 20 точки или това са 120 евро. За 120 евро получавате продукти. Ако си поръчате имунокомплекта, ще получите продукти за 240 евро и ще имате бизнес в ръцете ви, който ще ви даде възможност да печелите изключително много доходи, но всичко зависи от вас. Какво да направите? Поискайте от човека, който ви е поканил на тази презентация, линк за безплатна регистрация. Направете си регистрацията, разгледайте материалите, които имаме, влезте в университета, вижте обученията и вземете решение заедно с вашия наставник от кои продукти да стартирате, за да усетите ползата и когато вие усетите ползата върху себе си, с лекота можете да споделяте на хората. Ние го направихме. Аз съм изключително щастлива, че взех това решение на 17 март 2018 година, че ще го правя този бизнес на 100% и наистина този бизнес ми дава изключително много. Дава много приятелства, много приятни емоции, много запознанства, дава ми здраве. Аз се чувствам изключително здрава. Чувствам се много по-здрава от преди 10 години. Нищо не ме боли, аз си имах своите проблеми. Имах си шипове на врата и дискова херния, от което имах непрекъснато заболяване, непрекъснато главоболие. И се е стигало до повръщане, до бърза помощ и в болница съм лежала за тези главоболия, съмнения за менингити, разни такива неща, но всичко идваше от моите шипове. Омазнен черен дроб имах също, имах петна по лицето, които изчезнаха и много, много други неща. Изключително много резултати имам аз, моето семейство, хората около мене. Тук последно, край на декември, една моя приятелка, която лятото, юни месец и откриха рак на гърдата и декември месец и излязаха резултатите. За 6 месеца тя беше 100% здрава, при положение, че имаше рак последен стадий. Затова продуктите правят чудеса с нас и ни дават, наистина, Вертера ни дава много. И естествено дава и финансови блага, дава и пътешествия, дава екскурзии, дава много, много дава. Просто няма такава компания, която да дава толкова много. Благодарение на Вертера посетихме 10 страни по програмата за пътешествие. Мексико, Оман, Шри-Ланка, Сейшелите, Доминикана, изобщо все екзотични страни.
Тази година компанията ни предлага юни месец обучение в Турция. Това е форум пътешествие, където ще ни научат как да печелим неприлично големи чекове. Тук има ограничение за всички, които покрият ранг сапфир, могат да присъстват на това специално обучение, което ще е една седмица. Също всеки, който иска да види откъде излизат водораслите, август месец може да посети Соловки, където е мястото на родината или там дома на нашите водорасли. Тук има условие да си ранг гранат. Това е първото стъпало, за да получиш достъп до това пътешествие. За топ лидерите компанията предлага пътешествие в Япония, като квалификацията върви в момента от март до август. Също следващата възможност за безплатно пътешествие, това е вояж с този кораб по Обединени арабски емирства. И на тази програма реално абсолютно всички могат да се класират, ако изпълнят условията. Условията, повярвайте ми, никак не са трудни. Само спазвайте. Всеки месец правете по 40 пиви личен оборот. Това е едно от условията. Всеки месец 40 пиви личен оборот и после трупайте точки, за да присъствате на това пътешествие за една седмица за сметка на компанията в луксозен кораб и луксозни каюти. Почна квалификацията март-август и всички тези месеци трябва да имате 40 точки, за да се класирате. Това е едно от условието, а другите условия се обърнете към вашия наставник да ви ги разкаже и направете стратегията за действие. Присъединете се към екипа на успешните и щастливи хора. Нашия екип е най-бързо развиващия се екип в Европа, защото ние работим с сърце и душа да помогнем на максимално повече хора да подобрят своето физическо здраве и да подобрят своето финансово здраве. Имаме система за обучение, правим презентации. Ето това е вид такава помощ. Може да поканите на тези презентации, които ги правим всеки вторник. Може да поканите вашите приятели, познати. Нека да чуят, нека да се запознаят. Ако наистина това ги е докоснало, нека да правим заедно бизнес с тях. Правим и живи презентации във Варна, в Бургас, в София, където ни поканят, ние сме там. Сега искам да ви поканя на нашата стартова академия, която ще е на живо. Онлайн обученията ни дават възможност да достигнем до повече хора, до целия свят, но живите презентации, живите обучения пък ни дават да обменяме емоции и да споделяме опит помежду си. Затова ви каня на стартовата академия в Асеновград на 20 април. В момента върви записването до 10 април. Трябва да потвърдите вашето участие. И един ден, след това ще има вечера. Който иска може да остане да спи в хотел Сани и нека да общуваме заедно. Затова горещо ви препоръчвам да се запишете, обърнете се към вашия наставник и той ще предвижи нагоре как да се запишете. Какво да направите? Ами пак ще повторя. Поискайте от човека, който ви е поканил на тази презентация, линк за безплатна регистрация. Това е първата стъпка, която трябва да направите. Втората стъпка е заедно с вашия наставник да направите първата поръчка, да започнете да ги ползвате продуктите, за да видите резултатите върху себе си и след това споделяте, говорите и така давате ползи и на хората. И ще приключа с човек получава точно толкова, колкото си позволи да има. Позволете си повече, за да имате повече. Пожелавам успех на всички и се радвам, че бяхме заедно. Вярвам, че съм ви дала ползи. Има и запис. Ако ви е харесало това, което сте чули, искате пак да го чуете, можете да изгледате записа или пък да го споделите с ваши приятели, които тази вечер не можаха да присъстват.
за да видят ползите и възможности, които получават. Хубава вечер ви желая и успех на всички и вземете осъзнато решение дали искате да направите промяна във вашия живот. Всичко е във вашите ръце. Когато човек вземе категорично решение и тръгне по някакъв път, повярвайте ми, помощта винаги идва. Винаги се намира кой да ви помогне да постигнете вашите цели. А тук целите се постигат изключително бързо, лесно, ако имате осъзнато решение, че ще го правите на 100%. Това е от мен. Хубава вечер ви желая.